В Разградската художествена галерия професор Илия Петров започнаха мартинските културни прояви. Първата от тях е изложба на швейцарския художник и карикатурист Михаел Штройн. Експонираните творби са шаржове на известни личности от политиката, шоу-бизнеса, спорта и киното. В тази колекция ще видите 6-7 работи на световно известни политици, като Джордж Буш, Ангела Меркел, Барак Обама. Ще видите така шарши на Битълс, на Елвис Пресли и на други личности, в това число и на шефката на Дома на хумора и сатирата в Габрово, която също е шаржирана по много приятен начин. Интересна е работата, пак ще повторя, от гледна точка на майстор Лука, на стила, с който автора борави с изразните средства. Изложбата е собственост на Дома на хумора и сатирата в Габрово, а творбите са дарения от автора. На 1 април любителите на шаржове в Разград ще могат да видят и експозицията на българския карикатурист Иван Кутузов.